Скъпи приятели, в състояние ли сте да продължавате да слушате безкрайни мутраджийски лъжи? В състояние ли сте да продължавате да плащате кървавата непосилна цена за мутраджийските престъпления? В състояние ли сте да продължавате да търпите безкрайните мутраджийски цинизъм, дебелочие и наглост? Не зная за вас, но аз отдавна съм изчерпан по тези теми. Нека да си зададем един кратък въпрос, който не се нуждае от отговор и въпреки това да се опитаме да му отговорим. И този въпрос е кой ни управлява в момента. Това са същите криминално проявени лица и престъпни структури, които в продължение на 35 години се крият зад пародиите на партии като БСП, ГЕРБ и ДПС. Това са същите криминално проявени лица и престъпни структури, които сринаха България през тези години, превърнаха държава в територия. Това са същите тези лица, благодарение на които демократичният преход у нас се превърна в комунистическо-мутраджийска милиционерска перестройка. Това са същите лица, поради които България вече 35 години по пътя за Европа се влачи по корем и остава след себе си кървава диря. Аз не зная защо един много ясничък, но много важен въпрос вече 35 години не се артикулира правилно в публичното пространство. И този въпрос е: кои бяха криминално проявените лица и престъпните структури, които създадеха партия ГЕРБ? Тези криминално проявени лица и тези престъпни структури съществуваха ли преди създаването на партията? Или са паднали някъде от космос, или са внесени отвън? Преди създаването на партия ГЕРБ, тези криминално проявени лица и тези престъпни структури бяха отрядите за червен терор на Позитано 20. Те бяха създадени от партията майка с идеята да решат две много важни мащабни задачи. Първото от тях беше с една лавина от непосилни за държавата и за хората престъпления да концентрират по-голямата част от собствеността в България в ръцете на стотина комунистически функционери и техните фамилии, за които на времето Андрей Луканов беше изрекал крилатата фраза: "Другари, назначавам ви за милионери". Втората мащабна задача беше отново с цената на същите тежки престъпления хората да бъдат доведени до състояние на безпомощност, гражданското общество в състояние на будна кома и по-голямата част от хората да започнат съзнателно и подсъзнателно да си мислят за това как България да се върне към недоразвития социализъм на Тодор Живков. И сега отново, същите криминално проявени лица и престъпни структури са най-големите политици, най-големите бизнесмени, най-големите общественици, най-големите реформатори. По тези теми може да се говори много. Но аз искам да ви завършим с един много кратичък въпрос. Мили хора, до кога ще ги търпим? Желая ви всичко най-хубаво.